Здравейте отново, скъпи приятели! Искам да споделя с вас мислите си за глава 11 от тази прекрасна книга, която продължава да обогатява разбирането ми за здравето и живота. Заглавието е "Останете завинаги млади" и тази глава наистина ме накара да се замисля за това как можем да поддържаме жизнеността и енергията си, независимо от възрастта. Авторката ни запознава с концепцията за биохакинг, термин, който набира все по-голяма популярност. Биохакингът представлява използването на различни техники и технологии, които ни помагат да оптимизираме тялото и ума си. Това включва естествени методи и разбиране на собствената ни физиология, за да постигнем желаните резултати. Това ме накара да се замисля за собствения си живот. Колко често се чувстваме уморени, без енергия и приемаме това за нормалност напредването на възрастта. Но може би има начини да променим това. Авторката споделя различни инструменти за биохакинг, които могат да помогнат на жените в менопауза и не само, терапия с червена светлина. Тя обяснява как излагането на червена светлина може да подобри производството на колаген, да подпомогне хормоналната система и да облегчи възпаленията в ставите. Това може да доведе до по-млада и сияйна кожа. Инфрачервени сауни. Те помагат за детоксикация на тялото, като стимулират потене и изхвърляне на токсините. Това подпомага общото здраве и благополучие. Хипербарна кислородна терапия, наричана машината на Бенджамин Бътън, тази терапия повишава нивата на кислород в тялото, което подпомага клетъчната регенерация и може да подобри мозъчната функция. ПМФ терапия. Това е терапия с пулсиращо електромагнитно поле, която помага за зареждане на клетките ни с енергия. Това може да подпомогне възстановяването от хронична болка, умора и депресия. Обучение на мозъка. Авторката споделя техники за пренасочване на мозъчната активност от стресовия център към областите, които подпомагат позитивното мислене и рационалността. Това включва практики като мануална терапия и използване на специализирани устройства като BrainTap. Това беше изключително интересно за мен. Никога не съм се замисляла, че има толкова много начини да подкрепим тялото и ума си чрез технологии и естествени методи. Важно е да отбележа, че авторката подчертава значението на основите – здравословен начин на живот, правилно хранене, движение и грижа за себе си. Биохакингът не е заместител на тези неща, а допълнение към тях. След като прочетох тази глава, реших да проуча повече за някои от тези методи. Терапия с червена светлина. Оказва се, че има устройства, които можем да използваме у дома. Започнах да използвам такава лампа за няколко минути на ден и забелязах подобрение в състоянието на кожата си. Инфрачервена сауна. Посетих местен спа център, който предлага такава терапия и усещането беше невероятно. Чувствах се по-лека и освежена след това. Обучение на мозъка. Започнах да практикувам медитация и дихателни упражнения, които ми помагат да намаля стреса и да се фокусирам по-добре. Тази глава ме вдъхнови да бъда по-активна в търсенето на начини да подобря здравето и благополучието си. Осъзнах, че не трябва да приемаме стареенето като неизбежен процес на упадък. С правилния подход можем да се чувстваме жизнени и енергични на всяка възраст. Историята на жените от различни поколения, които отказват да приемат традиционните представи за стареене, ме мотивира допълнително. Искам и аз да бъда част от това движение, да се грижа за себе си и да се радвам на живота пълноценно. Ако искате да научите повече за това как можете да поддържате младостта и енергията си чрез иновативни методи и технологии, горещо ви препоръчвам да прочетете глава 11. Тя е пълна с информация и идеи, които могат да променят начина, по който възприемате себе си и живота си. Благодаря ви, че отново бяхте с мен в това пътуване.
Надявам се, че моите споделяния ви вдъхновяват да откриете нови начини да се грижите за себе си и да се чувствате прекрасно. До скоро!